можех да взема парче от метеора, щях да успея да си върна суперсилите. Парче от метеор! Страхотно! Върнах си силите за машиностроене! О, все така страхотен, както го помня! С моя телепортиращ лъч ще пренеса всичко от Адвенчър Бей! Къде е лимонаденият щанд? Отиде в своя нов дом! Харолди! Ако искате лимонада, елате в моя град! Здравей, Алекс! Райдър! Няма да повярваш! Харолд Хъмдингър е супер огромен робот и направи лимонаденият щанд да изчезне! О-оу! Каза, че го мести на място с името Харолд Вил! Кмет Годуей, нека позная. Проблем с гигантски робот? Да, тръгна към кметството. Всички да се успокоят. Няма голям робот, няма малко кученце. Домът на кмет Харолд и нито едно кученце наоколо. Какво? Ще телепортирам кученцата на Северния полюс. Рабъл. Време е този лош робот да падне. Енергийна топка сега. Супер голямо благодаря, супер кученце. Беше удоволствие, кмет Годуей. Ако градът ви изчезне, само извайте за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Нещо странно се случва в музея. Трябва да разберем какво става. За тази мисия ще ми трябва... Чейз! Искам с венерчето си да огледаш за следи. Чейз приема с чест! Добре! Пес патрул поема контрол! Изглежда нещо е вилняло тук. Вода? Откъде е дошла? Затова светлините са изгасени. Вижте! Локвите свършват до водолазния костюм. Това е октоподът и той бяга. Е, всъщност той се търкаля. Спри, октопод! Стезон, октопод! Насочва се към водата. Ще го хвана! Мрежа! Вие спасихте октопода от дълго плуване към дома в дълбините. О, той иска да отиде във водата. Трябва да го върнем в скалното му жилище. Чудесна идея, капитане, и знам точно кой ще ни помогне. Ето скалистите рифове. Хей, октоподче, почти си у дома. Аквалан! Бенвеню на голямото откриване на нашата изложба. Благодаря, Пес Патрул. Без вас щяхме да сме заплетени в неприятности. Няма защо. Когато трябва да върнете октопод в морето, само извикайте за помощ. Благодаря ви, кученца. Сега трябва да построим нещо супер бързо. Нашият маймунонавт се е отклонил от курса. Хайде да помогнем на капитан Горди. Искам отбор от кученца да построят площадка за кацане. Ето защо това е супер спешна строителна мисия. Заемаме се. Можеш да разчиташ на нас. Искам експерт в строенето да води всички. Рабъл и неговата строителна машина. Пес Патрул, поема контрол. О, не! Горди ще се приземи тук, но няма място за площадката. Прекалено стръмно е. Ако не настрани, да идем нагоре. Нагоре? Какво ще построим, Рабъл? Доверете ми се и следвайте инструкциите ми. Сега трябва да разглобим първата площадка за кацане. Не хвърляй, а рециклирай! Зума, изкопай опорни дупки ето тук.
Хедър и Чейз. Да сложим стълбовете в тези дупки. Виждам кораба на Горди. Трябва да побързаме. Капитан Горди разчита на нас. Рабъл, най-хубавата площадка за приземяване. Супер пързалката на Рабъл. Ето го и па. Райдър, обади се! Капитан Горди добре ли е? Той се приземи благополучно. Благодаря ви! Вие спасихте деня. Трябва да благодарим на Рабъл. Рицари спасители готови за действие, Райдър сър! Клоу е взел две бебета дракони. И ние трябва да ги спасим. Но трябва да сме внимателни, защото майка им също ги търси. За тази мисия ще ми трябва Скай. На Рицар Скай, задача и дай! Добре! Рицари спасители поемат контрол! Залепнали сте? Охо, така ви се пада, като бълвате огън и разтопихте маршмело. Хей, дракончета, кой е гладен? Спарк, малко помощ. Идваме, Клоу. Рицари, за тази мисия ми трябвате всички. Идваме веднага, Райдър сър. О, не! Майката мисли, че се опитваме да нараним бебетата. Роки, хвани каруцата с висящата си кука. Дадено! Махайте с крила! Чейз, твой ред е! Драконова мрежа! Така е по-добре. Няма защо, мамо дракон. И запомни, когато бебетата ти са залепнали в маршмелоу, само изреви за помощ. Роки и инспектора са затворени в крепостта и се движат много опасно по пътя. Така, за тази мисия ми трябва Чейз. Чейз приема с чест. И Рабъл. Рабъл няма равен. Добре, без патрул поема контрол. Посни ме да изляза! Не мога! Първо трябва да решим загадките, за да отворим вратите. Построил си това? Не знаеш ли отговорите? Не, а само сложих екраните. Компютърът избира загадката. В такъв случай, помощ! О, не! Сър, пазете се от автобуса, беглец! Ще спра ремаркето. За мен е автобусът! Активирай автопилот! И приготви се! И... скок! Добре, вие двамата! Стига толкова! Добра работа, Зума! Надявам се Рабъл да хване ремаркето! Лебедка! Ремаркето закачено! Алекс, ще ни окажеш ли честа? Картонената крепост на Адвенчър Бей вече е открита! Благодаря, че спасихте крепостта! За нищо! Когато крепостта ви избяга, извикайте за помощ! Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Много сте бързи! Една добра новина – чикалете е снесло яйце. Готино! Има и лоша новина – то се е търкунало и сега е в града. Да го хванем преди да се щупи. За тази мисия ще ми трябва Роки.
Ще използваш типката, за да хванеш нежно яйцето и да го пренесеш до чикалета. Зелено и старт! Добре, без патрул, поема контрол! Това не трябва да е тук. По-добре да го занеса на дядо. Здравейте, кмете. Какво има? Страхувам се, че не. О, къде? Къде може да е моето пернато внуче? Здравейте, кмет Гудуей. Здравейте, пес патрул. Това е яйцето. Роки. Клещи. Се го хвана. О, не! Следвайте чайката. О! Хайде! О, моето внуче е голям скоклю! Хвани го, Роки! Клещи! Ей, Райдър, какво става? Даринг Даниекс, имаш си компания на борда! О, да! Виждам го! Рабъл, трябва ни нещо меко, за да приземим яйцето! Аз знам какво да направя! Спусни се леко и бавно, Даринг Даниекс. Здравейте, кмет Гудуей! О, не! Не гледай! Яйце, чудно хващане! Да! О, благодаря, Рабъл! Чикалета беше така оплашена! Добре дошли в Баркингбър, господин Старс! За мен е чест да... аз съм тук! Ще ми е много приятно, ако се присъединиш към мен на чай преди концерта. Готино! Чудя се, защо ли се бави толкова Люк? Принцесо, търси го в неговата стая и претърсих целия замък, но него никъде го няма! Люк Старс е изчезнал! Аз ще се обадя на Пес Патрул! Пес Патрул, толкова се радвам да ви видя! Принцесо, дойдохме възможно най-бързо. Роки, аз и ти ще търсим вътре в замъка. Скай, ти ще търсиш отвън. Да вървим! Дадено, Райдер! Хайде! Страхувам се, че няма да го намерят. И сцената ще е само моя. Той не е за тази стена. Продължавай. Скай, следа от Люк. Виждам нещо. Прилича на шапка. На прозорец на източната кула е. Отлично, Скай. Вътрешната стена на източната кула е точно ето тук. Роки, сканирай тази стена. О, открих скрит асансьор. Това е Люк. Той е там, горе. Добра работа, Роки. Рабъл, Скай, изчакайте ни отвън. Веднага тръгвам, Райдър. Инструмент, щитки. Шапката ми! Благодаря ви! Спасихте ме! Хей, щях да се обадя, но Суити ми взе телефона и ме затвори тук! Но поне си невредим, да те заведем на концерта! Дами и господа, Люк Старс! Здравей, Баркинг Бърк! Извинявай, че закъснях, принцесо! Люк! Зареждащ се автоматичен летящ диск, който се връща при теб след като го хвърлиш. О, сега не трябваше ли да се върне? Спрете диско бумеранга! Какво беше това? Ще се обадя на Пес Патрул! Радвам се, че си тук, Райдър! Ние ще ви свалим, господин Портър. Маршал? Стълба! Благодаря, Маршал. О, кошницата ми остана горе. Няма проблем. Ще я сваля. Добре съм. Виж летящата чиния. Живее най-добрият хващач на дискове. Кое? Робо куче! Робо куче, хвани!
камион си виси. Чейз, мрежата! Уу! Мрежа! Благодаря, че се отзовахте. Кмет Годуей и кмет Хъмдингър са заклещени в много голяма пропаст в леда. Бурките, кметове! Сега и вълци са погнали хамбургерите на кмет Хъмдингър. Добре, Пес Патрул поема контрол. Чейз, да размърдаме вълците. Стартер! Супер! Рабъл, влез в пропаста и ги издърпай един по един. Кметовете идват! Хайде, да ви измъкнем! Първо мен! Еверест, след кметовете! Райдър, приземиха се на брега! Кацнаха много твърдо! Трябва да се спасим! О, ще те спася, Чикалета! О! Спокойно, кметове! Пес Патрул ще ви върне на брега! Язърът издухвани в морето! Зума, те са на парче лед във водата. Трябва да ги върнем на брега. Абсолютно съм съгласен! Зума! Какво става? Взимам те на мини-разходка. Еверест, можеш ли да ги хванеш? Да. Телескопична кука. Бързо, кръченцата ми изтива. Благодаря, Пес Патрул. Спасихте ни. За нищо, кмет Годуей. Винаги, когато закъсате в леда, само излайте за помощ. Здравейте, състезатели от Adventure Bay и новодошъл. Кой е този? Не съм го виждал досега. Аз съм Хъм Хлапето, най-голямото лошо клапе в града. Това е състезание без двигатели, без ракети, без мотори. Сега по местата. Готови? Старт! Ускоряваща ракета. Движа се толкова бързо! Движат се твърде бързо! Опа! Трябва да помогнем на Алекс и Хъм Хлапето. Но няма твърде бърз състезател. Няма малко кученце. Спокойно, Алекс. Зума ще те върне на трасето за нула време. Добра работа, Зума! Ще видя как се справя Чейз с хлапето. Тук съм, за да те спася. Какво? Аз печеля! Уоу! Ау, гадос! Юпикай, ей, ей! Накъде отивам? Това е кмет Хъмдингър на ракета. Охо, някой да ме спаси най-после! Ще ви хвана! Без паника, моля! Лесно е да го кажеш! Не, ти си яхнала неуправляема ракета! Да! Добре, че аз не се паникьосам! Ти си шампионът на Adventure Bay в състезанието с сапонерки! Благодаря, кмет Годуей, но нямаше да се справя без Пес Патрула! Хейха! Ехо! Шу, Карги, шу! Аз съм Плашило! На борда! Готин костюм! Супер! Страхотен костюм! Благодаря! А, така де! Да, готин костюм! Но ме вили лакомство! Дядо, трябва да се обадим на Пес Патрул!
заемаме се. Няма голяма задача, няма малко кученце. Спри се, тип, тип! Който и да си вътре в този пакосплит костюм! Да се махаме, котенца! Мрежа! Ужас! Заседнахме! Рабъл, хвани го с крана. След това го отлепи от паяжината му от маршмело. Охо! Добре, че не е истински паяк. Тогава щеше да е супер зловещ. О, захарна царевица! Все за мен си е! Спорите ми! Не! О, благодаря ти, Райдър! Ти и кученцата работехте с всички кости да спасите хелуинското ни парти. Няма проблем. Пес Патрула призови да те измъкне от беди. Газираните ти краставички готови ли са, дядо? Тази партида е много газирана, нали? Хайде да ги натовари. Има още един. Хей, внимавай с този буркан. Ако се разклати, газирането може да го накара да избухне като кутийка с сода. Тук е неравно. Какво става? Може би съм ги направил твърде газирани. Помощ! Господин Портър, добре ли сте? Аз съм добре, но се боя, че бусът е заседнал. Ще ви помогнем. Чейз, ще ни трябва лебедката. Чейз, поема с чест! Къде е бусът на господин Портър? Излетя от пътя и сега е заседнал на ръба. Лебедка! Вече съм долу, Райдър! Скай, спусни колана си и го издърпай. Волан! Дръжте се! Райдър, как ще извадим буса на господин Портър? Само ако имаше начин да изкочи обратно на пътя. На бусът му трябват газирани краставички. Роки, има ли останали неотворени буркани? Да, останал е само един. Разклати го и го сложи под буса. Бурканът е поставен. Качвам се горе. Чук-чук! Кой е там? Взимайте! Какво да вземем? Взимайте си нещата и бягайте! Всеки момент ще избухне! Всички! Стъпка назад! Това е любимият ми комикс! Кучинатор! Чудесно! Да се направим на кучинатор! Играете на кучинатор? Ще играеш ли? Здравейте, кмете! Всичко наред ли е? Не изобщо! Без патрулът е готов за действие, Райдър Сър! Самолет е изпуснал бронята на кмет Гудуей, която се е разпиляла из целия град. Но това е нейният подарък за принцесата. За това трябва да работим бързо. За тази мисия ще ми трябва Роки. Искам да намериш и да сгубиш отново всички части с новият ти камион. Зелено и старт! Добре! Пес Патрул поема контрол! Надявам се да се получи добре. Всички се надяваме. Здравейте, кмете. Влакът на принцесата пристига. Моля те, кажи, че бронята е готова. Вижте сама. Поздрави, ваше височество. Имаме много специален и уникален подарък за принцесата. О, извинявам се за врявата, кмет Гудуей. Но където и да отидем, ни подаряват броня. Ти, кмет Гудуей, донесохме... Райдър, ти знаеш ли, че принцесата има цял един вагон пален с рицарски брони? Еха, Райдър, мисля, че имам идея. Връщам се веднага. Рабъл, трябва да върнем бронята обратно в камиона. Кучинатор! Ние сме му големи фенове! Благодаря ви, Пес Патрул!
Трябва ли ви специален подарък? Извайте за помощ! Здравейте, кмете! Райдер, спешно е! Статуята на Чикалета е изчезнала! Без патрулът ще дойде веднага там! Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдер, има следи! И свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели. Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър, трябваше да се сетя. Не помня да съм ханил пес патрула на паркито ми за отвличане на статуя. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдер? Кмет Хъмдингър е взел статуята на Чикалета. И се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай ме до водостока с ховеркрафта си. Райдер, виж! Време е за къпане! Почакай! Водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Алигатор! Котешка гледка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, Пес Патрул! Изтрийте я добре зад крилата! Изцапали сте ги ужасно много! Кученята си плаваме, ние сме пирати. Намерим ли съкровище, ще го споделим. Съкровище ще търсим, смели сме пирати. Йо-хо! Райдер, добре, че си тук. Децата ги няма никъде. Ще ги открием. Този ветропоказател показва на къде духа вятърът. Щом узнаем неговата посока, Зума ще използва плавателните си умения, за да ги намери. Готови сме и ще отплаваме нататък. Изглежда се заклещихме. О, не! Платното! Всички се хванете за него! Здраво! Ти се дръж за мен, Чикалета! Юби! Но как ще слезем долу? Не знам. Райдер, намерих пиратския кораб. Помощ! Ето го и екипажа. Помощ! Еха, как са се качили там? И как ще успеем да ги свалим? Така, Джулия, ти си първа. Райдер, вятърът се усили и всичко се клати. Права си, Скай. Оттегли се с хеликоптера. Бъже на линия. Готови ли сте за едно вълнуващо кръгче? Чикалета няма търпение. Аз също. Райдер, благодаря ти, че ги върнал дома невредими. Когато пиратите ви се изгубят в пясъчното море, само за помощ. Добро утро, капитан Турбот. Виж какво открих да хърка на палубата. Малко мъче. Чакай, някой ми звъни. Ало? Райдер, знаеш ли какво открих да спи в салона за любимци? Леле, друга мечка? Чакай, Кейти, някой ми звъни. Хей, Алекс. Мечка ли? Да! Цяло семейство мечки спят в града. Какво ще правим? Не се тревожете. Няма голяма мечка. Няма малко кученце. Ти си Рабъл. Време е да преместим мечките. Вагонът за мечките е готов за тръгване. Браво, кученца. Остават ни още две мечки. Роки, имаш ли колелца в буклукчийския камион? Не изхвърляй, а рециклирай! Добре, кученца!
Бързо и тихо. Добре, Еверест, на три. Едно, две, три. Те успяха! Три пъти тихо, ура, за Пес Патрул! Хип-хип, ура! Хип-хип, ура! Хип-хип, ура! Хайде, кученца, след Еверест към пещерата! Изглеждат много сладки! Благодаря, че върнахте мечките от дома, Пес Патрул! Няма защо! Ако видите спяща мечка, прошепнете за помощ! Девет ищра készen állunk, Ryder, uram! A rázógép elszabadult, és majdnem kidöntötte a silót. Helyre kell hoznunk, és meg kell állítani a gépet. Ehhez a bevetéshez kell... Rubble! Rubble, sebes, mint a villám! És Chase! Chase, segít, ahol tud! Jól van! A mancsőrjárat bevetésre kész! Oh, köszi, Ryder! Micsoda megkönnyebbülés! De a rázógép sajnos elszabadult, arra felé ment. Meg kell állítanunk! Gyerünk, kutyik! Ajjaj! Ryder, Alex a rázógépen van! Ne félj, megmentjük! Sky, Marshall, a rázógép felétek tart! Vettük! Rendben! Na, az már nem! Szia, Sky! Kapaszkodj! Felhúzlak! Juhú! Repülni is tud! Jó lenne egy ilyen a szülinapi zsúramra! Szép munka, Sky! Marshall, ki kell szedni onnan Alexet! Létre! Mász le, Alex! Jó vagyunk! Marshall, kapcsold ki a gépet! És most eresz le, Sky! Kösz, hogy megmentettétek Alexet! Ha bármikor rázós a helyzet, csak hívjatok és jövünk! Пес Патрула те готов за действие, Райдер, сър! Благодаря, че дойдохте бързо! Не знам защо, но изглежда, че кмет Гудуей кара мотор с бандата Джав-Джав! Чикалето! Това не звучи безопасно! За тази мисия назначавам... Скай! Искам да използваш летящия си мотор и да проследиш кмет Гудуей. На мото, Скай! Задача и дай! Добре! Пес Патрул, поема контрол! Е, сега вече в клуба ли съм? Никой не влиза в тази банда без да премине през кълбото от стомана. Е, Бадуей, просто влез в топката и ни покажи колко си лоша! Добре! Чикалета, готова ли си за кълбото? Рейдер, кметът кара мотоциклет в огромна стоманена топка. О, не! Ще ни трябват всички кученца, за да спрем кълбото. Идваме веднага, Рейдер. Рабо, с лопатата си направи хълмето там. Рабо, няма мотор равен. Добре ли сте, кмет Гудуей? Да, благодаря. Чикалета започна да се замайва там. О, Райдер, не мога да се отблагодаря на теб, мотокученцата и дивата котка, че спасихте мен и Чикалета от онова колело от стомана. Няма проблем, кмете, щом сте близка с бандата Джав-Джав. Само излайте за помощ. Пес Патрулът е готов за действие, Райдер, сър. Благодаря ви, кученца.
Кенгурото на семейство Уингнат подскача из града. Качило е Алекс на върха на виенското колело. Скокът е бил гигантски. А сега скокла я няма. Маршал, с твоята стълба помогни на Алекс да слезе. И Чейс, с твоите детективски умения откри изчезналото кенгуро. Без патрул поема контрол. Маршал, знаеш какво да правиш? Чейс, дръгни да търсиш кенгурото. Бързо, Маршал! Панталоните ми! Добре ли си? Да. Благодаря, Маршал. Ето я там! Мегафон! Скокла, ела при нас. Прибирай се у дома. Струва ми се, че май търси нещо. Чикалета? Но щом Чикалета е тук, значи Джоуи е с кмет Гудуей на пролома. Кмет Гудуей! Боях се, че ще обявя свръх спешен случай. Скай, Роки, при великолепния пролом. Слушам! Диета! Леле! Скай, улови ги с куката. Хванах ви! Мрежа! Оле! Удивително! Право, кученца! Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Алекс се е заклещил, наречен Бен. О, не! А Бентът пречи на сьомката да стигне морето, но не може да го разрушим, защото е дома на Бобри. За тази мисия ще ми трябва... Скай! На Скай! Задача и дай! И Рабъл! Рабъл няма равен! Добре! Без патрул поема контрол! Виж, цър! Това е без патрулът! Скай, дигни Алекс и Цър с хеликоптера си. Забано, Райдър! Рабъл, започвай да купаеш канала покрай реката. Така водата и рибата ще могат да преминат. Заемам се! Благодаря, Скай! Готови сме! Добра работа, Скай! Как върви каналът, Рабъл? Малко бавно. Вижте! О, със сигурност сериозно събиране на сьомга. Да ги преведем през поразителното препятствие. Съжалявам, но ми трябва още време за канала. Няма проблем, Рабъл. Никой не очаква да дойде толкова бързо. Просто ако буцата пръчки беше по-ниска, биха могли да прескочат. Или да скачат по-високо. Хайде право насам за плюс приключение, плуващи приятели! Разумното решение за рибомета може да е много на място, ако пак имаме бобърска блокада. Ха, благодаря, Пес Патрул! За нищо, капитане! Когато сьомката ви заседне, извикайте за помощ! Райдър, виж, Мира! Тези големи стъпки доста приличат на слонски! Чувам ги! Запътили са се насам! Тропотът е много силен тук. О, това е слонче! О, това е снорт! Но как такова малко слонче може да издава такъв силен звук? Мисля, че знам защо. Нещо се е заклещило на крачето му. Не, Ранди! Махни се от тук! Норд, върни се! Опитваме се да ти помогнем! О, не! Райдър, той отива към реката! О-о, реката се движи много бързо!
на сала и се опитай да го спреш. Форсо Пуесто, разбира се. Скайпа на помощ! Хванете, Ранди! Сега да върнем Снорт на брега. Добра работа, Тракър! Всичко е наред, Снорт. В безопасност си. Ние ще махнем гумата от крака ти. Леко. Сега. Без патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Дани е избрал най-лошото място за обедна каскада. Високо над каньона. А после вятърът го е преобърнал. Поне си е сложил предпазен колан, но пак ще трябва да го свалим. Една предпазна мрежа идва веднага. Здравей, Дани. Аз съм визящият дързък, Дани. Екс! Ще ти помогна да се обърнеш нагоре. Внимателно! Не искам да изпусна страхотния си екстремен обяд. Добре, но сме тук, за да те спасим. Обядът ще почака. Клещи! Страхотно! Ние успяхме! Това Райдър ли е? Почти стигнах! Благодаря за мрежата, Джейн! Благодаря! Не знаеш, че това колело може да лети? Този клип ще е върхът! Гледайте как се спускам с колелото! Или не? Дани отново е в беда. Кученца, трябва да ни във въздуха, за да хванем Дани. Бежа! Ние ще те свалим от тук додолу. Мисля, че това е една отлична идея. Без патрул са най-добрите. Какъв полет, а, фенове? И дръзкият завършек на тази дръзка каскада е благодарение на Пест Патрул. Благодаря, Райдър! Хей, когато каскадите ти са в беда, само излай за помощ. Супер, кученца, готови за супер действие, Райдър Сър! Благодаря, кученца, защото това спасяване ще бъде извънземно. Някой е превърнал фара в космически кораб и лети към космоса. И по-лошо, капитан Турбот е вътре. Ужасно! Трябва да върнем фара заедно с капитан Турбот обратно. Супер Скай! Фарът се изкачва бързо, затова трябва да ползваш твоята супер сила, да го завъртиш настрани и супер Рабъл. От теб искам да увеличиш силата на енергийния лъч още повече. Трябва да върнеш тази сграда обратно на земята. Супер кученца, поемат контрол! Добре, Райдър! Фарът вече не се изкачва към космоса. Готово! Страхотна работа, супер кученца! Не знам още колко ще мога да го задържа! Не знам! Сума, Роки, елате с летящите си коли в океана! Роки, Сума, време е да се заредите! Виждам всичко чак до дъното! Ето го, насърква се натам! Сума, сега спри фара! Внимавай с този корал! И аз се радвам да те видя, Франсуа. Благодаря, че спасихте мен и дома ми, Пес Патрул. Пес Патрулът е готов за действие, Райдър Сър. Благодаря, че сте тук. Господин Портер има неочакван клиент тази сутрин. Сигурно едва се е сдържал да ни даде пай. Сега трябва да върнем мама мечка обратно в гората. Хей, до
Това май е едно от котенцата на кмет Хъмдингър. Мисля, че той иска да го последваш. А къде ли е кмет Хъмдингър? Може да е в беда. Роки, ела с мен. Оле-ле! Добре! По-полека, моля! Кмет Хъмдингър, останете спокоен и не бягайте, или мечката ще... Ще ме погони ли? Вече опитах това! Скай, трябваш ни тук! На Скай, задача и дай! Скайдър, вече почти успях! Само се дръжте, още малко и сега! Хвана ви! Добре, Роки, трябва ни онзи пай. Имаш ли нещо, с което да полети? Знаех си, че този балон ще потряпа. Хе-хе, вижте, мечки, това е пай в небето. Летящ десерт? Това ще ви върне от дома. Благодаря ви, че ме спасихте. Няма проблем, кмет Хъмдингър. Когато сте в беда, само извайте за помощ. Без патрулът е готов за действие, Райдър, сър! Машинист Ед ми каза, че влакът с цялото оборудване за карнавала е заседнал. О, всички деца ще са много разочаровани. Трябва да помогнем на влака да стигне до Панаира. За тази мисия ще ми трябва Рабъл. Рабъл няма равен. И Роки. Зелено и старт. Добре, Пес Патрул поема контрол. Колко се радвам да ви видя. О, какъв лош момент да заседна. Всичко ще е наред. Къде си заседнал? О, виждам какъв е проблема. Можеш ли да разшириш тунела? О, свръвел. Роки, да върнем товара по местата му и влакът трябва да мине спокойно. Заемам се. Как ти се струва, Райдър? Браво, Рабъл, и товарния вагон е почти изправен. Трябва да натоваря само още нещо. Елате, трябва да видите това. Вече сме готови. Да тръгваме. Ще се возим ето тук, за да наглеждаме всичко. Аз ще разчистя. Машинист Ед, на борда сме! Тръгваме към карнавала! Видя ли как изглежда в онова огледало? Краката ми бяха така изкривени! Да, така беше! Онзи клоун от кутията ме накара да подскоча! Хей, благодаря! О, аз благодаря! Нямаше да имаме карнавал без Пес Патрул! Няма защо, когато влакът ти заседне и злай за помощ! Господин Портър, какво става? Моля, елате бързо! Новият ми робосервитьор се повреди! Чисти неконтролируемо! Почистване! Почистване! Може да предизвика някой инцидент! Спокойно, господин Портър! Няма робосервитьор повреден, няма кученце малко! Почистване! Почистване! Каква каша! Чин, коносите и мегафона, изведи шофьорите от задръстването! Коноси! Добре, приятели! Последвайте ме, моля! Роки, трябва нова маркировка и пътни знаци за шофьорите. Клещи! Здравейте, кмет Гудуей! О, помогнете ми! Почистване! Почистване! Роботът на господин Портър! Опитвам се да вземе специалната ми чиния! Страхувам се, че ще я щупи! Веднага идваме! Леле, ето значи какво прави с всички чинии! Трябва да ги свалим, но първо да разберем как ще спрем робота! Имам идея! Робосервитьорът иска да чисти. Значи, ако се изцапаш, той ще те намери. Какво ще кажеш, Роки? Щом това е необходимо, дано проработи. Почистване! Почистване! Получи се! Отвертка! Право на теб, Роки! Сега да върнем обратно всички тези чинии. Благодаря ви! Върнах
спасихте ми чинията. В много подходящ момент. Точно на време за обяда. Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър. Благодаря, че дойдохте бързо. Имаме двойна беда в тунелите. Дани Екс се движи без контрол, а ролера не може да си спре кънките. О, не! Ролера, кой е това? Госпожа Марджери, прякорът и когато била шампион по кънки. Така, за тази мисия ще ми трябва шпионин Чейз. Шпионин Чейз приема с чест. Ще ми трябва и маршал. Поемам с план. Чудесно! Пес патрул, поема контрол. Радвам се, че сте тук. Не сме виждали Дани и госпожа Марджери, откакто слязоха в тунелите. Чейз, намери тези кънкьори бегълци. Тъй вярно, Райдър. Трон! Движим се много бързо и не мога да спра! Дръж се и ми дай пуловера! Пуловер, разпани се! Ето ги идват! Маршал, Чейз, ще ги спрем! Няма защо, Дани. Когато ти трябва да спрем ракета, извай за помощ. Пес патрулът е готов за действие, Райдър сър! Бандата Джаб-Джаб е изгонила кмета от пещерата. И той виси на скалата? Точно така, Рохи. За тази мисия назначавам Маршал. Поемам с план. Мото стил. И Рабъл. Рабъл, няма мотор ревен. Добре, без патрул, поема контрол. Тук сме кмет Хъмдингър. Маршал, помогни му. Рабъл, смен към скалата. Само спокойно, кмет Хъмдингър, и ще ви сваля успешно. О, вижте тази бъркотия! И са взели котенцата ми! Ще върнем котенцата? Дива котка, ела бързо в Фоги Ботъм! Хей! Готов съм за штурен от превара! Леле, наистина е бърз! Да, да тръгваме! Хванахме ви! Достатъчно с пакостите вече! Къде са котенцата? Там долу! Ще се справим! Чейз, Роки! Чейз, приемаш чест! Зелено и стар! Готов съм, Райдър! Бъжи на линия! Идваме за вас! Оу, не мога да гледам! Роки, специална доставка. Ако котенцата ви изчезнат, излайте за помощ. О, дистанционното управление е невъзможно за разбиране. Не, не, не искам това чудовище на Танси Манци. Искам да ходи до Фоги Ботъм. О-оу, ето ги идват. Гигантозавърът е толкова огромен. На пътя да щупи нещо. А, спри да танцуваш. По-добре се пазете, кмет Гудуей. Изглежда, че гигантозавър ще изстреля още една огнена топка. Чух, писъци. Какво има? Огромен гущер ли? Оле-ле! Чекалета! Перфектно изпечени. Скайд, сега намери гигантозавър. Райдър, намери гигантозавър! Къде е той? Близо до базата! Пес патрул към базата! Бързо! Сега да спасим Чикалета!
ти свалени! Стой спокойно, чикалета! Бързай, Маршал! Ще избухне! Чикалета! Скачай! Сега се насъчва към нас! Това не е безопасно! Всички да се тръпнат назад! Мъркоти горе! Пускам вода! Сега! Насочи налево! Налево! Това е! Задръж го така! Маршал, кученца, ние спряхме робота! Супер! Супер, кученца, готови за действие, Райдър, сър! Благодаря ви, кученца! Това е доста странно спасяване. По някакъв начин Копикот е използвал вихрушката си и отнесло лодката чак до върха на вулканичен остров. Помощ! Странно! О, не! Ще се нуждаем от всяка супер лапа. Чудесно! Супер кученца, поемат контрол! Внимателно! Това е много гореща лава! Ето го, кученца! Дръж се, капитан Турбот! Всички, качете се на лодката! Оптото ни тегло ще наклони кораба далеч от ръба на кратера и ще се плъзне по вулкана. Получава се! Задръжте, кученца! Пригответе се, щедруса! Излиза, че корабът ми може и да се парзаля. Благодаря, супер кученца! Гледайте целите епизоди на Пес Патрул по Nickelodeon.